Къде също се намираме? Я разкажи нещо. Красиво скътено сърце. Все още запазило рожденския дух в полите на Родопите, на западните Родопи. Да, чудесно място. Успяло да избегне урбанизацията, шума, джиповете, данданията, многото хора. Успяло още да се запази съвсем. Минаваме нашата разходка нагоре в търсене на маршрут, по който утре Алекс ще кара на АТВ. Може да се вози при тате, ще видим. За сега ще преценим на място, според зависи. За сега толкова от Ковачевица.